Горенето на хартия. Месенето на хляб. Химична реакция и разджасването на желязо. Правенето на киселото мляко. Вулканите са планини, които на върха си има огромен кратер, от който излиза лава, когато излезе светлина, която стига до лавата. В миналото много хора са загивали заради вулканите. Като вулкана Везуви много хора са загивали. Здравейте, приятели! В днешния епизод ще направим малък вулкан в нашата класна стая, благодарение на химичната реакция между лимон и сода бикарбонат. За днешния експеримент ще ви бъде нужно лимон, който трябва да издълбаете с помощта на по-възрастен, сода бикарбонат и червен осветител или някакъв друг цвят. След като лимонът вече е издълбан, изсипвате осветителят в него. Взимате содата бикарбонат и прибавяте към сместа. Взимате предмет, с който да разбиете сместа в лимона. Ето, че желаната реакция, която искахме да постигнем, се получава. В този експеримент вие предизвикахте химичната реакция между киселина и основа. Лимонът действаше като киселина. Лимоните са вид цитрусов плод заедно с лайм, портокал и грейпфрут. Цитрусовите плодове са известни с киселия си вкус, защото съдържат лимонена киселина. Содата за хляб, която добавихте, действаше като основа. И така, какво се случва? Когато добавите основа към киселина, получавате реакцията, която видяхте. Тази киселинно-алкална реакция произвежда газ, наречен въглероден диоксид. Газът не иска да се смеси с течността. Вместо това иска да избяга във въздуха. Процесът на излизане на газа от течността създава мехурчета, които виждаме. Точно това виждате в реакцията на лимоновия вулкан. Лимонената киселина, която се отделя в лимоновия сок, при пасирането на плода реагира с содата бикарбонат, с която заливате лимона. Веднага, щом и двете се комбинират, се произвежда газ – въглероден диоксид и създава мехурчеста пяна. След като лимонената киселина и содата за хляб се неутрализират взаимно, реакцията спира, така че в крайна сметка вашият вулкан ще спре да изригва.